Ох. Какво е 3D принтирането? 3D принтера е един невероятен инструмент, който все още много хора не разбират напълно. Затова сега ще се опитам да ви го обясня по най-простия начин. Представете си един хляб. Това е нашият желан 3D модел. Сега си представете, че го нарязвате на стотици, дори хиляди малки филийки. Тънки филийки. И след това казвате на машината да нарисува силуета на всяка една от филийките, като всеки следващ е върху предишния и така, докато отново нямате цял хляб. Това разрязване се прави с специален софтуер и този софтуер всъщност изпраща координатите на самата машина за всяка една от филийките, за да може той да я нарисува от пластмаса в 2D, като наслагва тези филийки и така завършва модела. За да имате някаква референция колко тънки са тези филийки, това е 1 мм. Стандарта е 200 от милиметъра, което в случая е ето толкова. Та накратко, това е 3D принтирането. Надявам се да ви е било полезно и в следващото видео ще ви разкажа за нещо друго.